guys. Oh my god. I'm here sitting here. So you wanna see this? I'm going. So, oh no, my toes. Mom. Мамо, но пише си гел. Добре, би кутува, нали? Аз съм прекъснала сте жемке. Okay. Okay, this door. Сега стана да аз би каравана, И чаде туалетна са, баня са, видвем Ама ли? всяка вече е рад по се. А? Рад. Какво говориш? Тук аур човек, гледай. Oh my Пада god. разхода, не пада Oh my на друго. gosh. Ще има Don't гръжа play така ще. with me so Ще е ден фугодясно, мате. matching. Аз преди малко казах не. Значи, No. казах ти не, сега мога да го See you. Мога да... I will not be in the stream because not in the tree. And that's gonna be. What is that blue thing? Oh, I think I'm making rainbow. Wow. Oh, I just cry for nothing. No, see, wanna see. Where Ти там ще караш. is this? Just roll in my eyes. You wanna see? It's nothing. So I just. You didn't Аз see ми трябва my нещо да пазарувам friend. тогава. You Яр на don't гитето тракана, ще си пазарувам там. So Плодове, зеленчуци и вода за Алиса и друго нищо не ми трябва. I don't know. So curious. Чуфтета кебабчета мога да взема. What you just said. Майко, къде ли на пенсията? Тракан. Um. Аз ти се децата вика, няма да мога да се оправиш толкова бързо. Вика и бях ги гелеим да може аз да хода да остава, нали, да ги покарат. Ние докато станем да се оправим на такова.